Аре, дайте малко глас, бе! Оставка! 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 Така. Директно включване! Така. Ама надали! Браво! Ето и репортерите, които ще излъчат директното предаване. Ето ги, виждате ги. Най-красивите хора, българи, гледай. Така. Няма, братче, цвят няма нищо, гледай, какво става. Чудо. Къде отиваш, бе? Избори! Избори! Така. Избори! Предсрочни! Ето, виждате хората какво искат. Искат оставката да се подаде. Избори. Веднага ли ги искате? Веднага ли ги искате? Да! Така. Звучи много като режисирано. Така. Те. Така. Това се случва пред българското консулство. Хората вече не могат да търпят червените боклуци да се отиват. Едно кратко интервю. Да. Здравейте. Здравейте. Защо сте дошли тук, господине? Кажете. Дайте вашето обяснение. Първо да падне правителството и Така. след това да изберем такова правителство, което да премахне валутния борд, Да направи силна България! да направи силна България, да въведе независим лев и да премахне безработицата при стабилни цени. И заставате с името си за това. Напълно заставам Как се казвате, господине? Райчо Марков. Райчо Марков, ви представите ММТ. ММТ. Модерната монетарна теория. Ето, покажете, това е вашия протест. Така. Вие, млада госпожице, защо протестирате тук? Защото обичам България. Браво! Искам да се върна в България. Искате да се върнете? Да. Браво! Вие заставате ли с името си и с лицето си към този протест? Очевидно, да. Браво! И какви са вашите искания? Аз искам да изразя съпричастност към протестиращите в България. Браво! Ето още едно мнение тук на тази млада госпожица или дама. Тук сме, защото ни пука. Още едно мнение. Към вас, господине. Да. Кажете, защо сте тук? Лидера официалното правителство да бъдат хоспитализирани. Хоспитализирани. 240 места се търсят веднага на четвърти километър. Ако трябва да Ето. построим още едно крилонече, Това е, да. ще спонсорираме. Да. Във Враня там ще им намерим близичко. Няма. И Суходол може да места. Ето тук в края още едно мнение. Вие, господине, с българския флаг. Защо сте тук? Дайте си вашето мнение. За ново правителство. Момент. За ново правителство. Да. Защото Без значение от света. 20 години не управляват същите мафиоти. Просто трябва да сменят всичките. Браво. И може би заради това сте избягали. Заради това. Както още 2 милиона българи по света. И аз съм съпричастен с вас. Ето виждате хората колко са спокойни, всичките са мирни, умни, засмяти хора. Ето виждате, няма провокатори, няма нищо. Ето, застават с лицата си, никой не се кри. Аз между другото не пусках разрешение да вас снимам. Там вашата групичка, може ли?
Така да ви заснемем. Ето там в далечината се вижда. Какво пише? Демокрацията в България е в опасност. Разбира се. Ето виждате хората колко са доволни. Това е мирен протест. Започва хорото и не се знае докъде. До Орлов мост ще достигне, може би. Галя, може ли едно интервю от вас? Заповядайте. Микрофонът е ваш. Заповядайте. Колко още ще ги търпите? Ние вече ги търпим. Ето, виждате, всички са съпричастни и искат оставката на правителството. Аз искам да кажа Само виждате few people са с червени и аз включително съм с червено. Почти всички са... Да. Майтап няма, само аз съм в червено. Кажете. Промяна в избирателния закон. Промяна. Да, Точно имате ли определени точки, които искате? Да, първа точка, партии, които са с под 4% са получили. Той може да пее, трябва да се да имат да възможност запеем да някаква влизат. песен и да ни покаже по телевизията как пее. Значи искате да свалим и прага на процента за влизане в парламента. Точно така, за да могат по-малко партии да влизат. Също така държавните субсидии да се спрат. Да се намалят или да се спрат? Държавните субсидии да се спрат и партиите да се субсидират главно членски внос. Браво. Давай. Директно и сега. Още няколко мнения. Вие с този хубав плакат, може ли да го дигнете? Да. Ела насам да го видим. Ела, в момента организираме 240 легла в психиатрията. И 240 са малко. Да, чакай да го прочетем. 240 плюс сегашното правителство. Ето виждате, дори на 11 000 км, Волине, хората са против тебе, застават с лицата си, мразят дъното на... Не знам какво да го кажа. Малко звуча като Сашо Диков, ама. Така. Браво, виж, много хубаво си го направил. Браво. Ето едно мнение. Здравей, манинката. И вие ли сте на протест? Дай да прочетем тук. Мразени. Така. Ето ги. Долу. Мафия. Долу БСП. Това интервю може да остане в историята. Това е новият... Ще остане, ма. Да, новият премиер. Само, че ако няма последователи, няма да остане. Дай Кадър. Веднага го давам в кадър. Обърни на английски да се вижда. Ето, това е новият премиер на България. Запомнете го лицето му. Ето, давам го в фокус. Райчо. Той сбори. Не, той е обединител, само че му трябва микрофон. Ето ги тези две дами, които са националистки. Просто ги виждам. Покажете. Парламента, какво пише? Парламент. На край на има на парламент. Кой е организатор? Ето е организаторката на протеста, вижте. Застава с името си, без значение каквото и да е. Тя просто го е написала с 100 думи. Благодарим ти, всички българи на това момиче. Съпричастни сме. Ето вижте. С последните си стотинки сме си купили маркери и сме написали това, което желаем. Третият човек, който стига до същата теория, въобще не е цел икономика. Моля? Почва едно долу с БСП. Не, БСП не. Едно интервю, господине, специално за вас. Защо сте тук на протеста и какво искате да постигнете с този протест? Оставката. Искаме оставка и искаме нова политическа система. И аз съм съпричастен с вас, съгласен съм и аз съм точно заради това. Искаме мафия и политика да не са задължени. Точно. Да работят срещу народа. Точно.
Коя песен играете? Скарай телефона и пусни хората му. Айде, пусни една народна музика. Той неговия силен. Ето и сега ви пущаме, копаницата. Ама имаш... Айде пускай една копаница да изпраща. Сега ще пуснете. Айде една копаница. Едно интервю към вас, млада госпожица. Сега ще ви дам интервю. Тук сме на протести, защото не искаме... Чай сега моята дума. Не Айде. призове се кажем. Да. Значи, първо не искаме да ни управляват арогантни, Така, чувам те. фалшификатори, Точно. престъпници, Точно. необразовани, Окей. некадърни Окей. и без нужния ценз, без нужния опит. За това сме тук. Искаме управниците да бъдат честни, Точно. на първо място да имат уважение към закона, към народа, дето ги е избрал. Точно. Да имат Суверена. Да имат образованието и мотивацията да направят нещо на страната, не за себе си. Точно. И затова сме тук. Съгласен Много съм и просто. аз. Много просто. Съпричастен съм с вас. Да. Ето и сега. България е над всичко. Ето виждате, дори и на гърба е надписала. Така. Имаме ли разрешение отпреди да цъкнем, така изпанете. Ето виждате, това е Мария. Ето, съпричастни всички. Това е новият министър на България, повярвайте ми. Да, Райчо ще стане. Ето там нещо атрактивно се забелязва. На момента. Така. Браво! Много точно. И виж с цвят направено. Браво. Пусна ли? Така ли? Трябва да има някой, който да ви помага. Аз не останах без глас, бе. Дженефер, знаеш ли песните да пееш? Аз като съм така. Не знам, земеделците много. Как толкова години беше парламента? Аз си спомням, как така.